Това, скъпи посетители, е класика. Обичайните ежедневни борби на оператора за контрол на вредителите. Традиционният контрол на вредителите изисква пълна защитна екипировка като маски за лице, ръкавици, защитни очила и тежки инструменти за пръскане. И докато е необходимо, хапе, щипе и оставя следи. И повярвайте ми, може да стане адски горещо отдолу. Каква лудница, представяте ли си? Не можем. Защото с Advion гел са необходими само няколко капки да промени играта. С гела активните съставки остават непокътнати, без отделяне във въздуха. И това не само премахва вредителите, но и сложните мерки за безопасност. Така Advion прави борбата с вредителите по-удобна и по-спокойна. Без суетене, без караница, без вредители. Advion кара вашите проблеми с вредителите да изчезнат завинаги и ги изпраща направо в историята.